Европа сутрин продължава с международна тема за срещите на американския президент Доналд Тръмп, първо с френския президент Еммануел Макрон, а после и с канцлера на Германия Ангела Меркел. Ключови ли са в международен план и по какъв начин? В следващите минути ще говорим с университетския преподавател и дипломат господин Лазар Копринаров. Здравейте! Здравейте! Много ви благодаря, че отново сте при мен. Удоволствието е мое. Как определяте в началото, съвсем кратък анализ, срещите и по-скоро разликите между посрещането на Макрон и посрещането на Меркел в Белия дом? Две неща бих казал. Първо, двете срещи са част от един пакет на срещи на Тръмп с европейски лидери. И второ, разликата е огромна. Очевидно. Един наблюдател каза вино и рози, когато трябваше да характеризира първата среща, Макрон Тръмп. А сега тази среща, която по българско време беше през нощта, двучасовата среща с Меркел, може да бъде оценена като студена. Най-общо така. Но когато говорим за първата среща, първото държавно посещение от влизането на Тръмп в Белия дом, срещата с Макрон, първата дума, която ми идва на ум, за да характеризирам тази среща, е фаворизиране. Взаимно фаворизиране. Тръмп очевидно държеше да покаже, че предпочита Макрон, и го предпочита очевидно като посредник между Европейския съюз и Съединените щати. Тук е любопитно да отбележим няколко неща. Първо, между двамата президенти съществуват огромни разлики. Разлики във възраст, разлики в културен багаж, разлики в стил на поведение, разлика в начин на използване на медиите за правене на политика и така нататък. И не може да не възникне въпроса, защо пък Тръмп се насочи тъкмо към Макрон, защо тъкмо към Макрон показа отчетливи симпатии, демонстрираше симпатии. И обяснението на мен ми се струва, че идва от няколко посоки. Първо, и двамата са в някаква степен пришелци в политиката. И двамата не идват от традиционни партии. Макар че Тръмп е излъчен като президент от Републиканската партия, знаем колко трудно беше на Тръмп да влезе в тази голяма игра и да стигне до Белия дом. Също така Макрон дойде в политиката след 1-2 години като министър в правителството на Оланд, но преди това дълго време като инвестиционен банкер. Така че и единия и другия в някаква степен са пришелци в политиката и изглежда това им харесва. Тръмп очевидно е един солист в политиката, в голямата политика. В някаква степен бих казал, че и Макрон е такъв. Изглежда това е допълнително нещо, което им влага симпатия един към друг. Искрени ли бяха обаче тези симпатии? Как ви се стори? Нуждаят се един от друг. И в този смисъл може и да не са съвсем искрени, но интересите им в някаква степен се пресичат. Какво имам предвид? Аз вече казах, Тръмп се нуждае от привилегирован посредник в отношенията с Европейския съюз. До сега такава роля обикновено играеше Великобритания, но при наличието на Брексит Тръмп се нуждае от друг привилегирован посредник и си е набелязал това да бъде Франция. Франция не е такъв конкурент на Съединените щати, както да речем Германия. А на Макрон пък много му се иска да е новият европейски лидер. О, естествено. Макрон, това е голямата амбиция на Макрон, да извлече, така да се каже, Франция от тази сянка, в която беше попаднала през епохата на Оланд и в някаква степен на много активни, но не много продуктивен Саркози. Макрон има тройна амбиция. От една страна амбицията да реконструира, да направи дълбоки реформи във Франция, за да придаде конкурентоспособност на тази страна, защото тя в интерес на истината има
слава от миналото, но от гледна точка на икономиката си не е така силна. На базата на успешни реформи той иска също така да направи, на базата на вътрешните реформи, иска да направи реформи в Европейския съюз, да придобие статуса Франция на лидерство в реално лидерство в Европейския съюз, още повече на фона на излизането на Великобритания. Някой трябва да вземе ето това празно пространство, макар че Великобритания доста по-късно влиза в Европейския съюз, 73-та година, тя беше много активна в очертаване на политиките на Европейския съюз. Излизайки от Европейския съюз, това място няколко страни искат да го вземат, но Франция очевидно е с най-големия шанс. А не е ли много тежък удар по политиката на Ангела Меркел, по нейния имидж? В известна степен да, макар че аз и мисля, че нито Меркел сама, нито Макрон сам, без Меркел, биха могли да направят нещо сериозно за бъдещето на Европейския съюз. Така че колкото и да се различават, много посоки се различават, това е всеки ден се показва и се вижда, те взаимно също така се нуждаят. Аз бих отбелязал още нещо, което според мен обяснява симпатиите между Макрон и Тръмп. И то е, че повечето европейски лидери, на първо място естествено Меркел, не се конфронтират с Тръмп, но не търсят сближаване с Тръмп. Не искат доверието на Тръмп. Обратното, Макрон точно това прави. Той не загърбва различията си с акцентите във външната политика на Съединените щати и за това можем няколко думи да отделим, но същевременно много напрегнато търси и продуктивно бих казал, търси сближаване, търси доверие. Дори и одобрение от страна на американския президент. Да, показателни бяха тези потупвания по рамото, тези знакови, как да кажа, телесни прояви, които имаха, посаждането на дръвчето, демонстрацията на красивите тоалети и така нататък. Всичко искаше да покаже на света, ние сме толкова близки, ние имаме толкова доверие, ние имаме толкова симпатии един към друг. Но тук е важно да кажа, че Макрон се показа като интересен политик в това си посещение. Какво има предвид? Той прояви от една страна очевидното желание да се сближи, да получи доверието на Тръмп, същевременно прояви политическа смелост. Какво има предвид? Той не пропусна да покаже, че е дошъл, за да изрази неодобрението си с ключови тенденции в политиката на Тръмп. Там обаче не успя. Нито Макрон, нито Меркел успяха да убедят, поне на този етап Тръмп, да не излиза от споразумението за иранската ядрена програма. Нека обясним защо това е толкова важно и всъщност какъв е интереса на водещите европейски лидери в това отношение. И двамата отидоха да го убедят. Да, така. Всъщност, постигането на тази така наречена ядрена сделка с Иран беше плод на огромни усилия на 6 водещи страни и Иран, освен ключовите европейски, Русия и Китай, участваха в постигането на това споразумение. Целта му е да се блокира пътя на Иран към атомна бомба, нека така най-общо да го кажем. А сега Тръмп казва, че то така или иначе по този път ще се върви с или без такова споразумение. Тръмп всъщност казва, че това споразумение е ужасно и че трябва да се възстановят санкциите срещу Иран. Всъщност споразумението е тъкмо на тази база. Махваме санкциите, за сметка на това пък те блокират своите ядрени програми. Забележителното е, че както Макрон, така и Меркел тази нощ казаха, да, там има в тази спогодба ядрената с Иран има проблеми. Тя трябва да бъде усъвършенствана, но, допълниха, за разлика от Тръмп, не трябва да бъде спирано действието. Защото няма алтернатива. Няма алтернатива, т.е. очертаха се някакви полета на възможно взаимодействие САЩ и Европейския съюз по отношение на Иран. По-скоро друг проблем има, който ми се вижда, че остава конфронтационен. Митата, които Тръмп обяви
за Китай, но и за Европейския съюз по отношение на стоманата и алуминия. 25% за стоманата, 10% за алуминия. За сега Европейския съюз все още стои, така да се каже, на изчаквателна позиция. Т.е. Тръмп каза временно, ние няма да го приложим по отношение на Европейския съюз, но тези дни изтича този срок, в който той, мисля, че до 12 май е поставил срока как да се разберат. И тази нощ в срещата с Меркел отново беше подчертано, че Съединените щати имат огромен търговски дефицит, ако не се лъжа, 500 милиарда е търговския дефицит, и че трябва да търсят решение на този дефицит. И част от това решение е повишаване на митата за тези основни стоки. Той допълни, че 50 милиарда е дефицита от гледна точка на вноса на коли, а кой внася коли в Съединените щати, освен Япония, на първо място Германия. Как ще изглежда тогава търговските отношения между Европейския съюз и Съединените щати? Заговори се и за търговска война. Да, това е голямата опасност. Аз бих казал, че някакво решение на тема Иран ще се намери, макар и компромисно, но по отношение на търговската война, тя ще се разгори, ако Тръмп продължи с тази политика по отношение на Европейския съюз за високите мита. Макрон беше откровен в това отношение, като каза: ако вие затворите вратата към света, света ще продължи да се развива, но ще страдат гражданите на страната, която е затворила вратата си. Това беше откровено срещу политиката на Тръмп. Изобщо, много любопитно е да се очертае този особен политически, дипломатически профил на Макрон. Той се прегръща, той се целува, той показва симпатии. В същото време не пропуска да очертае големите различия. Той освен това каза, че в краткосрочен план тези мерки могат и да дадат резултат, но в дългосрочен това, което и вие казвате, може да доведат до изолация на Съединените щати дори. Точно така, точно така. Това е, така да се каже, голямата тревога на Европейския съюз в отношенията си с Съединените щати. Изобщо тази основна теза, този слоган, с който проведе предизборната си кампания и който продължава да следва Тръмп, Америка преди всичко, е опасна за търговските отношения, за глобализацията, за отношенията с Европейския съюз и така нататък. И това беше откровено казано. Аз бих отбелязал обаче още нещо, което ми се струва, че се подминава от наблюдателите. Внимателно прочетах речта на Макрон пред Американският конгрес. Той цитира френски поети, американски писатели и така нататък, но най-голямо въодушевление и ръкопляскание получи един цитат от Рузвелт, който казва: лошото нещо, което можем да си позволим, е да се страхуваме от самите нас, да се страхуваме от страха. Защо искам да подчертая този цитат, който предизвика така вълнение вътре в Конгреса, който за мен е забележителен и по отношение на нас в Европа? Напоследък започнаха някои страни силно да пропагандират страхове. Трета война от Сирия ще излезе и така нататък, и така нататък. Макрон каза отчетливо и ясно нещо, което аз дълбоко споделям. Страхът не е добра политика. И това трябва добре да бъде обмислено, включително и от медиите, защото когато медиите всъщност насаждат страх под влияние на определени политики, определени страни, това не е добре за света. Отваряме една друга много голяма тема. Добър финал. Много ви благодаря, господин Лазар Копринаров, университетски преподавател и дипломат. Отново беше мой гост. За мен винаги е удоволствие. Благодаря ви. Благодаря и аз. Прогнозата за времето и новините в 9. Останете с нас.